Имам възможност да ви покажа 9-инчовият таблет на Lenovo. Това е по-мощният от двата и нови варианта. Работи с Tegra 3. Процесор, който е 4-ядрен, естествено и Lenovo-тъч таблет. Виждате и атрактивния интерфейс, който от Lenovo са се постарали да създадат. Само да погледна каква е конфигурацията, като... памет. Виждаме, че имаме 12,92 свободен начин. Най-вероятно това е 16-инчов вариант, който е заед с операционната и други приложения. Операционната му система, както вече казахме, е... понеже всичко е на немски, малко се затруднявам. 4.04, все пак преодоляхме немския. И отново ви показвам красивият му и атрактивен, между другото, доста бързо работещ интерфейс.